беше компромат, момче ще напишат тикети за работа. Българска телеграфна агенция. О, не. Бой по съдята, майка му не има! Айде! Ало. Ало. Вашите коментари за първото по време. Наши много добри човек. Много добри наши. Първо място. Мачкат. Не виждам кой ще им се опре. Закъснява го. Това. На мачите си или на кръчма, бе? Българска телеграфна агенция. Да, хет-трика е достатъчен, смятам. Представяха се добре момчета, можеше по-добре. Но очакват нощи мачове, бири и кръчми след мача. Благодаря ви за коментар. Няма проблем. Българска телеграфна агенция. Коментарите ви за мача. Смазахме ги. Мога да минат центъра. Може за топката. Благодаря за коментара. Всеки мач е така. Надявам се. Капитана на българския национален отбор, Българска телеграфна агенция, какво ще кажете за мача? Стана добър матч. Бяхме с няколко класи над съперника. Липсва ни още малко физическа подготовка, но с течение на времето са обиграеми и се надявам десен защитник Петра да няма голяма контузия, да може да вземе участие в следващия матч. Благодаря за коментара. Благодаря. Ай, братчет! Има една чанта! Вие от публиката хареса ли ви мача? Мача беше феноменален. Батантон, Бантомеризора. Вратаря. Българска телеграфна агенция. Коментари. На Тим България. Добре, бъди по-сериозен ли? Сериозен съм, бе! Само резултата беше само 18-0, искам да покажа. Прави партии. 18-0. За победата. Хайде. Публиката направи играта, ме я го питате. Без публика няма гола. Айде направим един филингъс. Да си дойдем на думата. С Българ, ти си с костюм, ти чути. Българска телеграфна агенция, репортер за матча Пилето. И ето публиката на българския национален отбор заминава за вкъщи. Пусти музика, Кобра! Пусти малко! Дай! Айде! Това е по-хубава. Така. Една хубава песен да се чуе днес. Ще наварим към филинга. Да прави нещо, да чакам. И след това аз вкъщи ще се довърша. Ще се нашия като миндуска бронзия, момче. I was taking pictures and everything.